Първото за студентите мисля, че ще бъде, че ще видят най-вече планирането, това, което куца, не само на наши колеги, на мен в началото ми куцаше, но и на много студенти, тъй като те имат случаи, обаче не знаят къде да го подхванат. Тоест те ще видят, поне си мисля аз, правилно планиране, след това как да си разрешат случаите с зъби и след това тези, които искат да се занимават с импланти, какво и как да го направят. Стига с тази плаза, малко похарчете пари за малко знание, за стоматология, малко похарчете за бъдещето. За вас има специална цена 400. На половината на ранното записване. Бях на ваше място, бих се радвал да знам на къде да отивам, на къде да се стрема и какво да търся и да преследвам. Това, което с Стефан се опитахме да направим е един евент, един ден, в който буквално да завършим концепцията на нещата и по този начин даже и за студента трябва да стане ясно най-накрая как това нещо се прави. Смятам, че вие го заслужавате, защото, както каза Калин, на мен би ми се искал, бих бил много щастлив някой да ми даде информация на такова ниво, когато бях студент.